Ко става, пичове? Аз съм FireBG и днеска ще оцеляваме. И не знам, що е нощ. Така... утре може би ще оцеляваме 3 човека. Бос Геймър ТВ и един негов приятел Майкъл. Но общо заето не се знае, пичове. Може пък да го направим и пък не може. Аз пък мисля, че ще стане, хора. Защото той има по-нова версия. Това е другото момче, но той, Бос Геймър ТВ, ми вика, Бос ми вика, че можело и така. И аз, нали, го послушах и се съгласих той да дойде от тях. Нали. Не, че аз командвам, просто казвам. Нали, и така, хора. Така. Днеска ще отидем в мини общо заето, но този път си мисля, хора, да покупаем малко по-малко. Ще копая по-надолу, хора, защото искам да намеря по-късметлийска мина, защото тази не става за нищо. Така, ето ме, долу сме. Вот е баш накрая, ли бе, рекламка? Мазни реклами. Спешкаш, нямам торч. Аз имам. Дано, хора, да имаме късмет и за... Yes, намерих мина, мисля, защото... Когато има кал, си имаш късмет. Късмет. What the fuck? Късмет. Аз не мога да говоря, бе. Не, че не мога просто. Забре. Хора, мисля, че ще почна нов канал и ще снимам на компютър. Но това ще бъде чак Коледа, така че не го мислете. На Коледа ще взема един нов компютър, нали, хора. Нали, ще взема по-нов. Чакайте за малко. Така. Хора, не виждате нищо. Мари, тук съм сбъркал цялата мина. Алинча, мама. Тук има гравел. Подозрител. Подозрителен. Подозрително. Подозрител. Абе. Това колко е... Ай. Ми хора, майче, няма друга мина. Пак за нищо. Добре, ще си отида. Опс. What? Тук съм почнал настрани. Мама. Това е, хора, си зле. Хора... Не знам. Ще ходя за една седмица на море. Са тази неделя. За една седмица. Вот. Кой е това? Кой е това синьото? Хора, не говоря за играта. Говоря за друго. Това е клацан. Добре. Това е стария микрофон. Майко, като не съм го видял. Съм тъп. Хора, тъмно знам. Торч. Аз си го виждам, иначе при вас е зле.
Да, май никой няма да намери мина. Сме стигнал до края на земята, която тя не може да се щупи, разбира се. Това е гадно. Искам да я щупя да умра. Иначе това е много тролващо, хора. О, забрани, няма никаква мина. Ще дам пауза, когато се кача. Ей, ни пичове, горе сме. Чайте, хора. Не знам за какво да убивам. Защото обичам да убивам нещо скучно. Искам хора от тея безкуклистите кончета. Ако съществуват такива. Надявам се. Тук... О, не. Тъй. Но аз ще си взема водата. Тук минат някакви мотори. Надявам се ги чувате, защото това приложение чува даже и не знам. Дишането ми. Какво може да чува дишането? What the fuck? Как стана това? Така. И за последна лайка. Лайка, брата, не, аз съм убил с пистолет. Едва ли. Тук има нещо сбъркано. Тъй. Хубаш се. Хора. Коста. Тяма се. Скина. Дано да имам още Iron Horse за една кашчица, защото си дадох бронята за нищо. Да. О, фак. Фак. Да има някакъв тук готов Iron. Yes! Да се направя, хора, една каска, че... Тъй. Да знам. Така, хора, иначе мълчах над 8 години. Ей, как хвърчиш, бе? Как хвърчи мазната? Ей, умря, кученце. Пъти бъгните кокошки. Иди, бе. Няма те убивам, ти нищо няма да пуснеш. Хора, става нощ, заспивам и ми се това бъде този клип. Сапа не ми дава да става над 10 минути. Не, възикам се. То вече е 10 минути. И 6, и 7, и 8, и 9. Да, и 10 вече. И 10 минути.
То разбира се, че... заброи. Бре, защо ми кажа, че мога да го направя това, ако нямам едно, освен пръчките, да. Знаете. Стик. Айрон. О, добре, пичове. Не знам какво правя, гледам си айтъми. Не знам какъв беше смисъл на това. Въпреки, че... Смешно. Хора, ще отида да ловя рибка. Хора, имам нов таблет. И по случай това. Там ще се вижда по-добре на клиповете, за това. Не знам на къде ходя. За това такова ще снимам от там. Там ще се вижда по-добро качество. Нали, пак си има Майнкрафт. Много по-стара версия. Но там ще играем в един много сървър. Чакайте, хора, за малко. Добре, хора, мисля това бъде от този клип. Защото... Какво на клипка? Не, так му я хванах. What? Ще му късмет, като минал. Но, хора, как беше сега? Скочих, паднах, станах. Добре, хора, мисля това бъде този клип. Ако ви е харесал, дайте лайк. Аз бях Фарбеге, вие бяхте моите приятели. И... Ай, завързвах се. Опса, дадох пауза. Айде, това пращу. От тук, ама. Хъп. Пращу. Ела тук. Хъп. Още пращу. Ела тук пращу. И чао.